Първият от известните одевски владетели, с който се свързва основаването на Одевското царство, е Тевес Велики. За неговите ранни години няма оцелели писмени сведения, а най-вероятно до момента, в който той сяда на тракийския трон и оглавява могъщото държавно обединение, наречено Одевско царство или още Одевска Базилея. Възможно е и животът му преди да стане цар и тракийски базилевс да не е бил интересен за древните автори. Тевес I се възкачва във време, когато в земите на траките има много владетели със значителни сили, които се борят за надмощие, както срещу себе си, така и срещу околните племена и народи. Новият базилевс успява да наложи своята власт над огромното племе и да обедини траките. Той се доказва, както е било обичая по това време, със своите дела и най-вече с победите, които печели. Самият владетел е описван от античните автори като воин с несломим дух, който не спира да предвожда армиите до последния си час и живее скромен живот. Тевес I има възможност да се възползва от динамичната за своето време ситуация. След като персийският цар Дарий I бива разгромен от тракийските племена на скитите, той е принуден да отстъпи обратно към изходния пункт на войските си в района на Мраморно море и на Хелеспонта, наричан днес Дарданели. Вероятно при това отстъпление, за да си подсигури гърба от набралите мощ одриси, Дарий изключва съюз с Тевес I, като признава властта му на владетел. Като едно доказателство в подкрепа на тази теория, учени и археолози посочват прочутия сервис от Вълчетърнското златно съкровище. Има хипотеза, че той е бил използван при свещенодействията, които са скрепили съюза между двамата владетели. Оттеглянето на Дарий I дава възможност на Тевес да предприеме на свой ред действия за разширяване на границите на своята държава, отвъд Хемус, днес Стара планина. Тевес насочва своите усилия първо срещу гетите. Макар изключително воинствен и храбър тракийски народ, те в момента са изтощени от персийската атака, която понася тежко. Новият владетел на Одевското царство успява да ги покори и да ги направи в същото време свои верни съюзници. След този негов поход, гетите в следващите векове са верни поддръжници на одевските царе и участват в техните кампании. След като покорява владенията на гетите, Тевес стига до долното течение на река Истрос. Тук някъде в равнините се срещат двете войски – скитската, превождана от цар Ариапейтес, и одевската от цар Тевес I. Тъй като скитите са силен тракийски конен народ, който неотдавна е победил персите, одевският владетел предлага една от своите дъщери за съпруга на техния цар. По този начин той си подсигурява северната граница и влиза в родствени отношения с скитския царски дом. Впоследствие неговият внук Октам Асад поема властта над скитския престол и запазва добрите си отношения с Тевесовия син Ситарок. По този начин Тевес има възможност да насочи интересите и военната си експанзия на югоизток. Целта е завладяването на Бизантиум, който по-късно става известен като Константинопол. Вероятно цар Тевес подготвя търпеливо своя поход и изчаква персите да се изтеглят от Мраморно и Егейско море и от устията на реките. По този начин той формално спазва договора, който е изключил с Дарий. Тевес предприема успешен поход, като повежда войските си към така наречената Тракийска делта, територията между Салмидесос и Бизантиум. Опитите на гръцките войски в региона да го спрат са неуспешни. Царят на Одевското царство успешно удържа победи и налага властта си на този регион. При похода си обаче той навлиза в териториите на тините, едно от най-воинствените тракийски племена, чието войни се славят като майстори на нощния бой. Въпреки голямата си сила, Тевес търпи сериозни поражения от тях. Покоряването на Тракийската делта отнема значителна част от времето на Тевес.
но докато води битки за нейното овладяване, той нахлува по долното течение на река Агрианес, днес река Евгене, в европейската част на днешна Турция. Царят покорява и земите по долното течение на река Хеброс, Марица. В края на управлението на Тевес, земите, които владее Одриската Базилея, включват земите от Дунавската делта, териториите, попадащи в водосборния басейн на реките Тонзус, Арда и Хеброс, и Тракийската делта. Силата на този пръв и забележителен базилевс е огромна. Гърците не могат да му се противопоставят в открита битка и усилията им са насочени предимно към изграждане на отбранителни съоръжения, които да възпрепятстват нахлуването на траките в земите им. Много от градовете по крайбрежието на Мраморно море и на Егейско море, които са заплашени от траките, започват да им плащат данъци. Тевес I достига преклонната възраст от 92 години, като нито за миг не губи своя план и желание да воюва и да защитава земите на своята държава. Като смел и безстрашен войн, хората създават легендата, че е наследник на боговете. Тевес Велики е достоен владетел, който ни показва, че няма непостижими неща и сила, която може да спре този, който вярва в своите мечти и се бори горещо, за да ги сбъдне. Ние българите, като генетични, културни и езикови наследници на траките, можем само да се гордеем, че Тевес Велики и всички останали велики и славни тракийски царе са наши предци и че тяхната кръв тече и до днес във вените ни.